Аре, планинарчета. Че пак не съм заредил батерията. Горяване на връх Сара Яр. Свето, кажи нещо. Някой да кажа. Готле. Уникална момчета. Наклона не се вижда, обаче 45 градуса. Поне сме машини. Катерим светата. То се личи по запрахтяване. Ще удариш на паза. Давай. Ай, че е страшно. После как се пуска обаче? Позадник. Сега само така още настъпка и чутка камъня. Камън, дай бе, ще се боря. Абе няма бе. Чакай, дай. Жълти бряг, очакване след 20 минути. Мачкаме. Добре, че бати светло да не цепи тук партината. Нещо на билото. Дизелака трака. Ама катеви. 3,5 на 100. За жалост е мъглило днес и нищо не се вижда от долината. Може и по пътя да объркаме. Но това е, когато си истински пешман планинар. Да остана. Юро Пенков. Паузял ли си от тук? Аз знам, че ли си бягал. С паузение май. Тия ултрамаратони нямам идея как ги изкарат. Тия кози пътеки. Това е красота. Хайде, заслона Джи. Не изпуска ракета тук, човека. Добре, много. Много приятно. Още малко. Още малко. Охо, до кръста, до кръста. Тири! Прогизнах! Давайте! Драпайте, драпайте! На билото сме! На метър от върха! Давай, Светло! Си животно! Кое е това животно, а?
стъперките. И ето го е първозаветният връх. Гора Яр. И жълти бряг. Ето вече сме горе. Айде, горе сме! На върха! Посол съм. Включи на камерата. Мега планинари. Айде да копиш. Да не е някакъв. Да. Няма надпис, но се доверим. Връх, жълти бряг. Хектатрец, кръста. Панорама 360. Два часа и 50 минути. Жиля, в момента това часа да рдече. И върха. В момента тук е минус 10 градуса, снимай къс, стига как такова. Долу. Да. За 2 часа и 50 минути с чипсата. Добре. Сега отново пускане надолу. Скинете това гадно, да? По-згачи. Уснах се като чуки век. Нашия скеф. Само ли да шука? Сега мама пазика по царския път. Аха. Това другото не се пуска. Красота. Давай! Давай, иди тук! Давай! Голям кеф е, човек! Браво! Снимай мач! Ти няма другаде откъде. Кой искаш меню отляво? Мачо! Тук е много готино! Внимавайте! Махай шеките и се пускай с краката и те се стои. Махай шеките. Не, те какво не само брат, гледай. Дани, айде, Дани, минавай. Така, щеката я махай. Минавай. Бавничко. Айде. Така си бунак, бавничко. Мач, давай, снимай. Айде, ба! Пърле! Дай раницата! Той свети тук го стърга отгоре. Тишка парзалка стана. Виж аз. Ето, пристигнахме на връх Стара Яр. Ето, групата, сериозни, Магда Госурка, Никито, Светло, Матио.
Връх Сараяр. Айде, момчета. Айде, Дани. Браво. Студено тук. Чао, манеци. Голяма група. Алпинисти, колездачи, косинурки. Малко снега. Чао, маняци. Have I told you yet?